ще видите за какво става на въпрос. Ще ги зазирам тия. Гледай са, влизаш и... Чакай само. Айде бе! Виж, да, аз умрях, да. Чакай, ще ме изчакаш ли? Ко стана, бе? Изчакай, ма. Добре. Една секундичка. Тук хора, аз съм прогеймър. Айде, аз съм готов. Той е тук. Да се бия. Той е тук до мене. Абе, що излезе? Защото педераската работа нещо не работи. Гледай, не искам да влизам. Да, хора, аз съм фишит. Чакай, ма. Ето ми ги нещата. Не, как лагва? Как лагва? Те сме разкъртиха, ето го! Ведно ли е? Не, аз ми лагва! Мен ми лагва! Мен ми лагва! Така, Мен ми лагва! да идвам ли? Аз ми лагва! Не ми вземи нещата, не, аз умрих! Не, мен ми лагва! Мане, има и зомби. То си скани щупи вратата! Мане, малкото зомби. Влизай вътре! Аз призовам! Ето си щупи вратата! Айде, орах! Мале човек! Мале, Атес, чакай! Като спада вкъщи, спи! Ма те са стол. Спи да не гърми! Те са стол. Да, хора, направо то светва една сткавица и скелетни конела, само почват трипове. Кото, бе. Кожа. Как не гори, бе? Що не гори? Той гори! Не, той има капка. Не, бай Борис. Готов съм. Мале, бай Борис идва. Бай Борис идва. Пали му. Ще умре! Ес, бе. Ето го малкото зомби, то не знае. Сега ще го убия. Гледай са. Ама това е малко зеленче. Не! Гледай как ще го Не, убия. бе! Като ни убиваш. Не трябваше да го убивам. Защото можеше да го направим селянин. Как? С potions. Да, ставаше армада. Дай да им покажем точно къде беше. Нали не е от тука? Ела. Нали е тук, вървите, върви. Ти няма нужда да идваш. Вървим, тук ще е честно. И е тук, нали, някъде. Ето ги! Тук се спамваха. Ето ги, даже още седат тук. То сме гори, то сме гори. Да, ето ги, те са педераси. И те са по-бързи. Да дойде ли? Аз съм рип. Не ходи там. Умря ли? Не ходи там. Умря ли? Не ходи там. Що е? Не ходи там. Гледай как ми лагва. Чакай малко, ще излезна. Маля, ще умра. Фак. Умря ли? Не излезе. Защото в тъпия таблет нещо му става. Тия реклами трябва... Не трябва пък Edition. Не трябва да изстрела. Това няма ли се скрие вече? Да, ето ги те с педераси. Той чака да се доближи до него и да му убие. А ти уби ли му на единия кона? Ето ми ги нещата. Сега хора съм прогеймър. Днес ще играем Pop Edition. Снимаш ли, бе? Така, ма. Снимаш ли? Сема. Снимаш ли? Чакай, ма. Ама кажи ми. Не. Ами? Здрасто. Sorry, use my name. Get sure, bye. Защо песен? Знам ли? Ма знаеш кой е Гешо? Какво? Нашия Саудица. Ще е педерас. Чакай, не го убивай! Yes. Абе, махни се! Ти ли ме уби? Не, коня. Не ми взимай експито. Това е на коня. Абе! Аз ще обаче ще излезна. Ето и сега умрях. И ще влезна бавно. Ама, те хора...
Айде сега ще влезем в моето. Ама аз не ми става, не помня. Чакай, че видим сега може да ти стане. Да, вие просто не знаете какви рипове бяха. Напишете ми какво се е случило и във вас с тези авантюри. Чакай, не е това. Не е това. Това, че беше другото. Май това беше. Искаш да пусна това, къде щехме да си правим къща? Къде бе? Онова с къщите. ли си? Да. С къщите. Да. Така хора ще пусна това на Creative, къде беше 5-минутно клипче. Да. Аз направих една къща. Джон Сина. Къде е къщата? Ето е. Това ли не е къщата? Да, ще я доправя. Аз ви казах, що е на Creative. Така искахме да разнообразим малко. Прогеймър. Чакай. Аз ще излеза малко от играта. Да, добре. Хора, нали, няма такива коментари. Ама вие не мога да играете с вас на Creative. Няма такива работи. Вижте как се разбихме на ония World. Аз ги имам епизоди, само че не съм ги качил, ще ги кача. Този клип може да го видите и онзи клип къде е 5 минутния. Да. Кажете, ако искате да са по 15, 20, 30, 1 час. Ние сега ще направим един клип 1 час. На един World, къде аз лично много съм се развил. Имам даймът неща, ама нямам къща. What the fuck? Това съм служил така. Какво правиш, бе? Искам да си махна той. Готово. Да ти помагам ли? Готов съм. Вие сами не знаете каква е армада. Аз не съм тука, виж. Добре. Трябва ми. Ама виж на къде долу да има спомня. И сега не знам. Виждаш ли ми името? Да. Виждаш ли ма ти? Я се обърни. Обърни се. Да. Педерас. Ей. Не ти. Там има един педерас. Айде, да сложи ли прозор? Не, аз ще сложа. Защото ти не знаеш какви искам. Не знам. Такива пути. Я. Ма ти такива искаш. Сложи да видим. Такива. Не такива. Другите. Браво, от втори опит познат. И то ще го пуснем на Survival, само ще се пуснем с дървени неща. Чакай още. Нека първо да направим и килима. Един килим да направим. Какъв килим да ти говоря ли си? Какъв килим те гони? Не отвън. Ти така ще правиш. Не бе! То. Взем ти печа. Аз сложа неща. Не, аз ще ги сложа. Ти, ако искаш, ти направи пода, айде. Гледай сега, аз ще сложа нещата, щупим. Аз ще излеза малко отвънка. Добре, излез. Да сложат отвънка лампи. Да можем да виждаме. Добре. Тук колко ще има 2 легла и една печка? И един чест. Не, само една печка и един крафтинг. Виж, аз ще спуткам печката. Ще има 2 печки и един крафтинг. Готово. Колко ма? Един комиш. Даже 2 крафтинга. Тая, виж, тая печка е от тук, от тая страна е Ние моя. ще си ги разделим. Не, че си ги разделим, а аз ще покажа. Даже си имам и чешчета. Влез вътре. Виждате, къщичката ни стига, екстра си не може да си спиме. Искаш ли да ни направя пазители? Не. Не дей. Ела. Сега. Обаче едно зомби иска да влезе в къщата, ще му убие. Няма къде да убиете, си на... Знам, аз съм бос. Си на креатив. Аз съм бос. Креатив. Бос. Креатив. Ела да ти покажа. Аз спя от тая страна, виж, от тая. Ти спиш от оная. Честа този чест е твой, той е мой. Чули? Да, тази печка е моя и този Да. крафтинг е мой. Да. Всичко е тук е мое. От тая, виж, виж ме. От тази страна всичко е твое. От тая е мое. Добре. Чули? Отивам да правим нещо, чули? Ти направи... мръдни! Даваш ще пръдна. Отивам долу.
И ще направя стълбички. О, мале, то се подпали. Аз ли бе? Не, то. Мале, то ще ни запали къщата. С какво е той? Огън. Той е горящ ли? Да. Той ще умре, бе. Вижте го, кръстим се, аз пък Я. казва се прогеймер, ама не знае. Ама ти отдолу под земята ли си? А, не, ти си отдолу. Не. Колко правиш, мале? Добро утро. Я виж къде съм. Я погледна нагоре от към къщата. Видиш ли ме? Горе на завод. Я скочи. Киска се като пелен. Ей! Не съм ти, бе. Едно момче, знаеш, киска се като педераст. Знаеш кой е той? Кой? Спринта. Не, базикна спринта е най-яка. Пише, че се казвам прогеймър. Да, бе, ти не знаеш пък. Аз ще го напиша на български. Не, да, бе, ето вижте. Той не знае да пише на нашия език. Напиши го как аз ти ги пиша. Ето къде е. Напиши. Ето така. Ще да кръста само геймър. Айде ще кръста про геймър. Прогеймър. Да. Върти. Няма за нещо. Има едно нещо. Знаеш какво е това? Прогеймър. Искам ми намериш едно гадже. Базика се е. Това ще ни бъде базата, нали? Ще ти покажа после. Чули? О, мале, крипър. Крипър мръси. Аз влизам за малко къща. Влизай като искаш. Тук са юфо. В готината къща. Къщата е нашко. Ще се напием до вечера. Искаш ли? До вечера. Ама тук в живота ли? Не, абе в Майнкрафт. Добре. Аз ще ти кажа. Искаш да сложа една табелка? Не, ела да ти покажа са, ела. Идвам. Бат Коло. Прогеймър. Бат Коло. Ти още ли снимаш? Да. Ще го направя 13. Ако... Не, ли хора, това ще бъде от нас. Надявам се ви харесало. Абонирайте, споделете. Коментирайте, заявайте и... Поздравете приятели.